И здравейте хора, аз съм Алекс и днес ще играем Brawl Stars с моят нов скин на Piper, който го спечелих от Трофи бокса в Item Shop-а. Ето като Трофи бокс, най-големия. В принцип е когато направиш 3000. Така. И на мен западна този скин на Piper. Flag Bear Bearer Piper, не знам как се казва точно. На мен този от 149 джема и 5000 блинк най-много ми харесва. Така че, да. Така. Апгрейднах се от 3 на 8 Power и купих този гаджет. Това е най-добре според мен. Така ще играем Dual Showdown. И нека да почнем. Чакай да само сега. Ще дойда. Тук сме отново. Той ще трябва да умре. Ама... Давай нещо. И се падна нещо много тъпо от бокса. Знаеш, има и скили, браво. И това път обаче още да не игра обаче. Нямам търпение за стрелните общим с евента и сам ми го кажа, че да снима на видео как правим Трофи бокса, но тогава бях в училище, имаше голям шум. Исках да моля да го отворя тогава. И аз не помня. Дали ще бъде повече да не знам. Пайпер е и много добра с цялото име, ама избягвам, опитвам се да го избягвам. Това някъде ще намерим. Това съм сигурен, че сега ще ма бутне. О, не! Мисля, че ще дойде напред тоя. Опитах да го мамосам. Да го направя на маймуна, ама... Кой ме направи? Така. Искам да сменя иконката. Може би искам да... Ето на кефа. Това. Тези си мачвам с моят любим бrawler Леон, който не знам, що не го играя. Въпреки, че ми е любим. Нека с него да пуснем една игра. В принцип, искам да направя видео, където ви покажам скиновете си, но аз нямам такива.
На баща ми телефона, защото и там имам акаунт. Отворих също трофи-бокса и получих Legendary Skin на Нита за 299. С там някакъв цирк ли беше, стрелваше някакви, я забравих, някакви фини неща. И като мреш. Нещо. Абе, не знам бе, забравих. Ей, сега ще ви така. Ето. Какво изстрелва? Да, някаква топка, да. Така. Чекайте също много. Хайпер. Чакам то малко да събере хайпер. Тук не. Така. Да играем малко с Фуми. Вчера я взех безплатно. Шопа. Всички трябва да се взели безплатно. Но за днес ви обяснях за първото ми видео или второто. Видео как да вземете онзи черно-белия скин на Кенджи. Можете да го вземете и без да имате Кенджи, но няма да вземете Кенджи, само скина в смисъл. Някой ден като съберете Кенджи, тогава ще го даде. Тогава ще го имате. Това работи пръстени ли? Дай почти. Вау. Опа. Тя мами на първи пала. Тия случаи, тия дават май това, защото ще има в Европа нещо на 11. Стрейнджерите, пък то самия скин на 11 ще е на герой от Луми. Май заради това да. Не и този път. Не съберем още малко. Да вземем стар дропче поне. И да ни западне митик или легендари, западне някакъв бройлер. Нямам никакви претензии. Просто искам много бройлер за човек.
Претенции какъв ще е бролера. Въобще е нов. Добре. Няма да умирам, не желая. Много е бам. Вижте ме къде ма заебава. Заеба. Ела, ела. Накосам между другото, това ще да е много яко. Не, на нас 200-300 няма да им даде така. Еми хора, това ще отклепа. И пак кам пише някакви идеи, може да снимам, но... Subway Surf, ама не знам. Ще видим. Айде, чао от мен.